Дуспа. Категорично решение на Николай Йорданов. Дуспа за задържане на играч на Литек с ръка. Ще е интересно да видим повторението, но много категоричен, мигновенно за решението си Николай Йорданов. И така, 11 метров наказателен удар. Тони Велков е замислен, тъй като неговият отбор е пред угрозата да запише пасив от 2 гола, но нека да не избързваме. Сега да видим какво се случи тук. Пламен Николов бе задържан от играч в черно-бяло. С ръце бе задържана фанелката на Пламен Николов. При нахлуването бранителят бе спрян по непозволен начин. Дори от реакцията на играчите в бели фанелки се вижда, че действително като че ли реферът е бил прав. Сега Дуспа в полза на Литекс. Ивайло Петков е зад топката. Много опитен играч, че споменахме, а Николай Йорданов предупреждава футболистите, че нямат право да пресичат линията на наказателното поле преди неговия сигнал. И така Ивайло Петков срещу Ивайло Иванов. Двамата адаши, един срещу друг. Важен момент в матча. Ако Литекс поведе с 2 гола, нещата стават много по-ясни. Макар че всичко сме виждали в футбола, но все пак Ивайло Петков се засилва и фана ъгъла Ивайло Иванов, но въпреки всичко топката премина под неговия плонж и резултата става 2-0 за Литекс в тази 51-а минута на двобоя. Ивайло Петков носи втория гол и много по-комфортната преднина за домакините 5 минути след подновяването на играта. Трябва да съжалява действително Ивайло Иванов, защото той усети ъгъла. Нека ви напомня, уважаеми зрители, че тази пролет той хвана 4 дуспи в различни мачове от българското футболно първенство. Виждате как оцели ъгъла Ивайло Иванов и за малко да хване топката или поне да избие, но все пак тя мина под неговия плонж и влезе в мрежата. И така 2-0 за Литекс след 51 минути игра.